Чудесно. Би трябвало да са щастливи. Има още два. Ще ги изчакаме. Щатски затвор за жени. Това гръм ли беше? Надявам се. Искам да се разхлади. Не знам, прозвуча ми като експлозия. Хайде, дами, знаете реда. Наистина ли? Забранено за външни лица. Време е за бира. Сега? Едва 11. От колко време сме тук? От 7 сутринта? Да. 4 часа под слънцето. Не заслужаваме ли една студена? Предполагам. Аз съм сигурен. Къде отиваме? При Арч ли? Забрави. Неговата бира винаги е топла. Мисля си за Томи. На 16 км от тук е. Не, ако пресечем този поток. Знам кратък път, който ще ни спести време. Мислиш, че ще минеш от тук? Това е блато. Не е дълбоко. Аз сме из джип. Добре. Колата не е моя, карай. Дръж се. Няма да успееш, прекалено е дълбоко. Така ли? Гледай сега. Да, гледам. Всичко е под контрол. Чакай. Какво е това? Арканзас. С участието на Доминик Суейн, Синди Лукас, Джон Калахан, Кристин Юен, Ейми Холт и други.
Сценаристи Джим Уинорски и Уилям Девър. Режисьор Джим Уинорски. Виждаш ли нещо? Още не. Едва ли ще видим. Има ли са достатъчно време да се скрият? Искаш ли да обърна? Да почакаме малко. Добре, шефе. Ето, видя ли? Не, съжалявам. Завий надясно. Водата е мътна. Може би са акостирали там. Тръгни натам. Веднага. И изключи мотора. Но как ще... Греби! Сериозно ли? Нали си работил за индианците? Както кажеш, шефе. Някой е бил тук скоро. Тревата и листата са стъпкани. Дали са били те? Може би да, може би не. Това харесвам в теб. Много си... уклончива. Мъжете са уклончиви, Адам. Жените сме... да кажем, че сме загадъчни. Добре, ще запомня това. Направи го. Ще станеш първокласен детектив. А сега какво? Търси следи, глупчо. Тръгни надясно, аз наляво. И... И си пази задника. Ако са още наоколо, ще са въоръжени. Не мислиш, че са още тук? Откраднаха много пари. Никога не предполагай. Така последният ми партньор свърши в клиника. Добре, ако открия нещо, ще те повикам. Добре. За малко да те застрелям. Ела, искам да видиш нещо. Какво има? По-добре виж сама. Дано си струва. Какво по дяволите е станало тук? Нямам представа. Май някой е бил разчленен. Може би от алигатор? Не. Израснал съм в околността. Не съм виждал нещо такова. Тогава? Акула! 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 Ще повикам колегите. Да, върви. Акула! Акула! Успокой се. Това е лесна задача. Притеснявай се само за жегата. Да, разходка в парка. Да, почти стигнахме.
Добре, дами, всички знаем какви сте. Познавате правилата. Когато Майк прочете името ви, кажете да, тук или аз. Сара Мейсън. Аз. Нападение, грабеж и оказване на съпротива. Мишел Акила. Тук. Видеопиратство и бягство от властите. Шанън Хейстингс. Тук съм. Нападение. Саманта Пайнс. Тук, както винаги. Разпространение и притежание на наркотици. Последна, но не по важност, Анита Конърс. Тук съм. Проституция и трафик на наркотици. Всички са тук, господине. Казах ти, лесна работа. Дами, знам, че е много горещо и се иска да сте другаде, но надзирателят иска да почистите тук до края на деня, ясно? Мисля, че схванахме. Да, искате да си полежим и да хванем тен. Да, на време за лесбийския турнир по софтбол следващия месец. Край на шегите. Искам да сте почистили преди залез слънце. В един ще ви бъдат дадени вода и сандвичи. Ето един, без хлебчето. Ако някой от вас мисли да бяга, забравете. Най-близката бензиностанция е на 80 км. От тук не си заслужава. По дяволите. Бих убила за един студен шейк. Май убийството е единственият изход. Не ме предизвиквай. След тая. Дами, лопатите са отзад. Хайде да започваме. Мразя това. Това е робска работа. Майк, може ли да отида за малко до потока? Знаеш правилата. Ако ги наруша заради теб и другите ще поискат. Но, Какво? виж, Какво е станало? порязах се на бирена бутилка. Някой глупак я е изхвърлил тук. Моля те, нека се измия. Не можеш ли тук? Не, водата е ужасно кална. Хайде, ще ти се реванширам до вечера. Добре, 2 минути. Започвай да броиш, сладурче. Не може да бъде. Денят почти приключи. Още час и ги прибираме. Разбрано, Карл. Къде е Сами? За последно я видях, когато си поряза ръката. Изглеждаше зле. Мисля, че отиде до буса за промивка. В този бус няма дори аптечка.
Къде е тя? Не знам. Може да е отишла на почивка, ако ме разбираш. Не би посмяла. Обясни. Поряза си ръката и изпратих я при теб. Не е идвала. Намери я. Дами, въпрос. Къде е Пайнс? Вижте, ако знаете нещо, каквото и да е, говорете преди да е станало късно. Ясно? Добре, 3 думи. Виновен по презумпция. Познавате директора. Ако Пайнс е избягала, ще пострадаме всички. Предположение. Може да е отишла да поплува в езерото без дрехи. Майк, може да е до езерото, провери. Но... Без но, ясно, провери веднага. Разбрано. Да, но е станало недоразумение. Карл, ела долу, веднага. Дами, да видим какво е намерил Майк. След вас, сър. Точно обратното, госпожице. След вас. Все още не съм изгубил обноските си. Това... Да, нейно е. Съблякла се и избягала гола. Не и ако някой е чакал с приготвени дрехи. Невъзможно. Щяхме да разберем. Да, в затвора няма тайни. Най-вече такива. Никой външен не знаеше, че ще ги водим тук днес. Дори аз не знаех мястото. Както и да е, няма я. Трябва да докладвам. Майк, върнете се в буса и ги наглеждай. Да, шефе. Чухте го, дами. Да вървим. Мишел, кървиш? Какво? Цялата ти ръка е в кръв. Къде си се порязала? Не кървя аз, кучки. От дървото е. Цялото е в кръв. Точно така, тя просто изчезна. Странно е, присъдата й изтичаше скоро. Точно така. Хеликоптерът ще огледа. Ще я открием. Шефе, аз... Сър, там ли сте? Сър. Проклятие, нямам обхват. Изгубих моя преди малко. Спри да им помогнем. Против правилата. Не бихме искали да... Стига си, дрънкал. Спри буса. Нужен ли ви е лекар? Можем да ви закараме в най-близката болница. По-добре се погрижете за себе си, полицай. Ти. Можем да го направим по 2 начина. Бавно и лесно или бързо и мъчително. Лесно. Да го направим лесно, спокойно. Ще съдействаме. Добре. Дайте пистолетите. Бавно. Добри момчета. Време е да се махаме, момичета. Отчакай малко. Искаш да кажеш още нещо ли? Не, абсолютно нищо. Така си и мислех. Отворете вратата и ги пуснете. Какво правиш? Спокойно, ще ги пусна от тук. Добра идея. Чао, скъпаняци! Скъпа, току-що ме разби. Това никак не ми харесва. Беше излишно. Стой до мен и ще си добре. Следва продължение. Извършваме престъпление. Опитай отново и ще играеш джобен тенис без топки. Да, глупако. Момичето ми не се шегува. Слушайте, никой не иска да се прави на герой, нали, Майк? Да, сър. Да се успокоим и всичко ще е наред. Не знам за тези двете тук. Но аз участвам. Какво да правя? Прикривай ни, докато решат, а вие двамата влизайте отзад. Веднага!
Земя до Адам. Реагирай. Край. Съжалявам. За какво мислеше? Изумен си от уменията ми ли? Не, точно аз. Мислех си за видяното. Не знам дали ставам за тази работа. Стига. И аз изпитвах същото, когато започнах. Прави като мен. Какво? Ако искаш почивка, просто си пусни музика. Сериозно? Така ли разпускаш? С такава музика? А ти с какво искаш? С техно ли? Или диско? Ужасно е. Оглеждайте се за 4 избягали и шофьорът им. А още веднъж, жените са избягали от затвора по-рано днес. Въоръжени са и са изключително опасни. Ако ги видите, обадете се в полицията. Добре се разсеяхме. Май списъкът с задачите ни нарасна. Дами и господа, искам да ви приветствам с добре дошли в новия ви живот като свободни. Ще караме толкова бързо, колкото капитан Сладурка реши. Затова бих искала да ви помоля да си сложите коланите. Уверете се, че са закопчани здраво, а облегалките са в правилна позиция. И последно, ако някой реши да се прави наумен или да избяга, ще му пръсна мозъка! След няколко километра има поставени камери. Да се опитаме да привлечем внимание. Как? Станци или свицове? Сега какво? Планът ни се провали. Накъде по дяволите кара? Кой знае? Извинявай. Извинявай! Аз слизам тук. Издръж още малко. Всички ще слезем след 2 минути. Миличка, изкарай всички. Вън, вън! Всички навън! Хайде, хайде! Движение! Слизайте! По-живо! По-живо! Сега какво? Какво ти става, принцесо? Ще ти кажа какво. Остават ми 6 месеца, но ти провали всичко. По-спокойно, драконче. Да не би някой да чака да излезеш. Детето ми. Имам малко момче. Добре, дами. Събличайте се. Сваляйте униформите. И аз ли? Да, скъпа, и ти. Ето, облечи това. Всички сме те виждали. Давай. Ти си първа. Искаш да се сдърпаме ли? Хайде, соев сос, размърдай се. Казах ти, че не мога. Пусни ме! Махни се! Пусни ме! Достатъчно. Така, харесва ли ти? Хъни, избяга. Не. Наглеждай дъртия. Добре. Никъде не отивам. Проклет да си. Май момчето ти си го получи.
Мислеше, че ще избягаш от мен, нали? Мътните го взели. Къде са? Чакат в буса. Хвана ли го? Да. Дано не повториш глупавата грешка на приятеля си. Няма. Обещавам. Добре. Да се махаме от тук. Алигатори. Плуването забранено. Вода. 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 Слава Богу. Дано колата е 4x4. Защо, шефе? Това е старият път към блатото Рикстън. Нататък ще става все по-кално. Ще видим. Скъпа, чули какво каза? Какво? Отиваме към блатото. Да, каза ми го собственикът на мястото. Какво място? Ще видиш. Остава малко. Дано мястото ти има нормална тоалетна. Старецът каза, че е добре оборудвано. Кой старец? Не се тревожи. Няма да ни издаде. Сигурна ли си? Изпратил го в ранна пенсия. По дяволите. По-хубава, отколкото си мислех. Има Ивана. Извинявайте, но какво правим тук? Ти май не се наслаждаваш на първия си ден на свобода? Никак даже. Отговори ми. Успокой се, хайде. Просто ще влезем и ще чакаме. Какво да чакаме? Ченгетата, хрътките, хеликоптерите, това ли? Да, нещо такова. Не, това е новият ни малък дом. Извинете, че убивам мечтите ви, но това е първото място, на което ще ни потърсят. Права е. Това е лудост. Заради вас ще ни удължат присъдите или още по-лошо, ще ни убият. Искам да си вървя. Веднага. Никъде няма да ходиш, кучко. Следващият път си помисли, кукло. Не ме предизвиквай. Сос. Ти си тук и ще останеш с всички, докато аз не реша друго, ясно? Добре, схванах, но не ми харесваш. Не ми пука.
Искаш ли да кажеш още нещо? Да, само едно. Говори. Не заспивай. Добре, всички влизаме вътре. Увери се, че е завързан добре. То е нашата застраховка. Разбрано. Между другото, благодаря за... Не го споменавай. Ти! Вън! Шефе, все още е топло. Благодаря ти. Малко е разводнено, не намерих капачки. Спокойно. То трябва да е разредено. Не знаеш ли? Да, Има ли новини от болницата за ранения? да, лекарят каза, че все още е в шок. Приятелят му е бил изяден от акула. След видяното започвам да му вярвам. Да, така, а ти намери ли нещо? Това улика ли е? Не ти ли харесва? Стара бутилка Кока-кола. Масивно стъкло. Не е като пластмасовите буклуци, в които я сипват днес. Сигурно е седяла тук 80 години. Нужно е леко почистване, но след това ще блесне и ще седи прекрасно в бара ми. Питам за случая. Знам за кое питаш. Огледай се. Очевидно е. Тук са сменили колата. Да, но с какво? Не знам, с нещо голямо. Казаха, че един заложник е избягал. Значи 6 обикалят наоколо. Така е. Да проверим всички фирми за коли под наем в радиус от 80 км. Може да се отдали нещо подходящо. Според мен повечето вече ще са затворени. Да ги събудим. Добре. Стой мирен и може да оцелееш. Сякаш съм вчерашен. Тя ще ме убие веднага, щом ви свърша работата. Не е вярно. Така ли? Кой уби Саманта? Тя е била, нали? Убила е Пайнс, за да ни накара да си тръгнем през нощта. Полудял си. Тя не е такава. Да. Кажи го на Майк. Млъкни или ще те убие лично. Сега какво? Бях 5 години в затвора. Тази нощ ще спя на удобно легло. Мразя дъжда. Наистина ли? На мен ми харесва. Въздухът става много по-чист. По-добре от килията. Същото е. Тук сме в капан. Пак сме в затвор. Аз мисля да се възползвам от ситуацията. Знам как да започнеш. Да си вземем гореща вана. Това е добра идея. Отдавна не съм се къпала както трябва. Къде е? Втората баня по коридора. Пуснах водата преди час. Вече трябва да е готова. Звучи добре. Бройте ме. Ами ти, Сара? Вие вървете, ще дойда след малко. Както искаш. Нещо интересно? Всъщност, да. Намерих първото издание на повест за 2 града от Чарлз Дикенс. Ей, Чувала си за него, нали? ти четеш книги? Затвора няма по-добро занимание. Дай да видя. Това беше най-хубавото време, това беше най-лошото време. Скъпа, занапред искам само хубави неща. Знам, Достатъчно лоши моменти преживях. знам, миличка, знам. Къде по дяволите е тя?
Успокой се и се наслади на отсъствието й. Шанън, знаеш, че съвсем скоро трябва да се махнем от тук, нали? Мислиш, че ще загазим ли? Имам нюх за проблемите. Положението е много сериозно. Знам за какво говориш. Сигурна съм. Някой ще сбърка, пистолетът ще гръмне и той ще бъде убит. У дома ме чака дете. Трябва да внимавам. Знам. Момичета, какво пропуснах? Нищо интересно. С Мишел обсъждаме последните събития. Да, драматични са. Драматични? Интересна дума. Браво! Те ни измъкнаха. А къде ни замъкнаха? В страшна колиба в гората. Представата ми за измъкване не е тази. Утре, може би, ще поемат по друг път и вие ще трябва да решите дали да продължите или да се откажете. Забрави третият вариант. И какъв е той? Ще ни застрелят, за да не проговорим. Това е най-лошият. Дали ще посмеят? А ти как мислиш? Забрави ли какво направиха с Майк преди няколко часа? Да, май си права. Не, със сигурност съм. Да. Извинявай, бих искал да отида до тоалетната. Ти, заведи го и го наблюдавай. Какво каза? Заведи го и... Първото го чух. Какво беше последното? Слушай, или ще гледаш как се изхожда, или ще му смениш гащите. Ако това ще те успокои, на мен не ми е забавно. Да, дано да не е. Ясно? Ще отнеме време. Имам проблеми с простатата. Господи, с какво съм го заслужила? Да, сър. Заели сме се. Да, той е. Ще ви уведомя, когато науча нещо. Да, разбира се. Говори, Пале, какво разбра? Пале, Просто обращение, не се сърди. Какво ти каза? ти беше права. Твърди, че е дал под наем бус на жена с открадната кредитна карта. И е решил да си замълчи до сега? Колата е върната вчера, след като са затворили, за това... Нека позная. Бял бус. Откъде знаеш? Най-популярният цвят бусове следват го черните или бежовите.
Наистина си добра, шефе. Така казват. Извадихме късмет. На този има 2 синивици. Чудесно. Номер? Записал съм го. А дали случайно има GPS? Не мисля. А описание на жената? Мъжът твърди, че е красавица. Червенокоса. Това ще ни е от полза. Видя ли записите? Нищо. Как така нищо? Има 2 камери, но са фалшиви. Да има за урок. Да. Къде отиваме? Гладна съм. Обяд? Чудесна идея. Готово. Картофи с грах. Закуската е сервирана. Аз ще пропусна, до сега гледах картофите на Карл. Стига ми. Съжалявам. Сигурна съм. Спанч Боб кафяви гащи. Завържи го отново. Той е възрастен. Няма да избяга, нека си седи. Казах да го вържеш. Завържи си го сама. Отивам да пуша. Почакай малко. Омръзна ми да чакам. Някой иска ли? Сара? Момичета! Елате! Сара! Какво става? Пострадала е! Какво е станало? Не знам. Мъртва е. Сякаш е паднала в месомелачка. Елате да огледаме наоколо. Идеята не е никак добра. Ще огледаме. И той ли? Не, вече той. Хайде. Добре, движение. Ето го. Господи. Никъде не е падала. Това е зъб. И не какъв да е от акула. Като този. Но какво и се е случило? Да, тук няма акули. Не може да си сигурна. Да не би случайно да си плувала в реката. Доколкото знам, обитават солените води. Освен това, дрехите й са сухи. Тези следи там, направени са скоро. Това, което я е убило, е минало от тук. Що за създание? Миличка, някаква идея? Никаква. Но трябва да я погребем. Би ли ми казал как свърши с този зъб забит в крака й? Може пък да е паднала върху него, нали така? Да, може да е изкопаемо. Зъбът е от акула, явно е мутирала. Чудовище. Прав сте за чудовището. Стой на място, приятел. И на мен ми е приятно. Свали го. Или пък не дей. Какво по дяволите търсите тук? Чакаме следващия автобус. Защо? Какво е станало с превоза ви? Беше изяден. Изяден? Да, от акулата чудовище. Господи, да се махаме от тук. Съжалявам, дами. Бусът ни е тук, така че и ние оставаме. Вие двамата елате. Наглеждай ги. Добре. Отвличат ни. Знам, но са секси. Какво всъщност правите тук? Очакайте, и аз имам въпрос. Знаете ли дали някой прави сондаж в района? Не сме от тук, не знаем. Аз съм геолог. Джон ми е асистент. Наблюдаваме вибрациите. Какви вибрации? Добре ли са? Като в песента? Всъщност са лоши. Да, преди 2 седмици Петрол Делгадо започна фракинг в района. Какво е това? Накратко, хидравлично разбиване. Изглежда Делгадо са стигнали прекалено дълбоко в земята. Чувам само дрън, дрън, дрън. Започнете да обяснявате преди пръстът ми да е трепнал. Очакайте. През 2007 учени открили океан с размерите на Тексас, намиращ се на 1400 км под Източна Азия. Ако обичах залозите, а е така, бих казал, че добрата стара Америка има свой океан. Това какво общо има със случилото се с Сара? Океаните са изпълнени с живот, включително с хищници, като акулите.
Страхувам се, че Делгадо несъзнателно са прокарали коридор между земната повърхност и един от тези водни пътища. И докато те подкопат политици, ние се борим с праисторическо чудовище, което не сме виждали от 40 милиона години. Акулозавър. От 4 до 6 метра дължина. Машина за убиване. Както във вода, така и на суша. На суша? Повярвайте ми, не говорим измислици. По дяволите. Добре, чуйте ме. Махаме се от тук веднага. Алелуя! Ами ако чудовището ни чака отвън, ще сме бързи. Опаковайте си багажа. Дали ще успеем? Кой знае? Мисля да рискувам. Само 100 метра са. Тогава ти води соев сос. Ето ключовете. Ние ще сме зад теб. Какво има, драконче? Нали щеше да рискуваш? Мисля! Дай на мен, аз ще отида. Скъпа! Върни се! Хайде! Хайде! Какво прави? Прибирайте се! Това е ненормално. Някой има ли мобилен или друг телефон? Какво ще правим сега? Първо спрете да размахвате пистолетите. Искам да помисля. Добра групичка сте. Да, така е. Май не се запознахме. Аз съм Джон. Шанън, приятно ми е. С какво се занимаваш, когато не бягаш от чудовища? Лежа на топло. Мексикански ресторант. Заповядайте сметката ви. От Уилсън ли е? Да. Прочети ми го. Аз забравих си очилата. Какво? Стори ми се, че видях нещо. Пише, че избягалите може да са паркирали буса близо до езерото Рикстън. Ходили ли са на мястото? Не, хеликоптерът не може да кацне на неравния терен. Вземи си храната. Имаме работа. Плати ли? Твой ред е. Винаги е мой ред. Какво готвиш? Още картофи с грах. Задръж граха. И аз не обичам. Господи! Обичам Роналд Рейган. Какво е това? 2 думи. Весела Коледа. Това май ще ни е от полза. Вътре има още много. Добре ли си? Ще се справим. Ти и аз. Уморена съм. Не трябваше да става така. Бях най-красивото момиче в Мартин Спрингс. Мислех си, че бъдещето е розово. Ще се омъжа за капитана на футболен отбор и ще живеем щастливо. Но той се оказа агресор, който се друса с оксиконтин. Биеше ме всяка вечер, а сутрините ме молеше за прошка. Не знаеш кога може да те убие и накрая решаваш да действаш. Омръзна ми винаги да се страхувам.
До гуша ми дойде да бягам. Извинете, може ли за малко внимание? Какво беше това? Не знам. Човекът ви помоли за малко внимание. Толкова ли е трудно? Добре. Ще е чудесно, ако все пак отделите малко от ценното си време на Карл. Говорете. Първо, отвличането и бягането приключиха официално. Съжалявам. Може би следващия път. Опитите да се измъкнем от тук, без да бъдем изядени, започват. Откъде ги взехте? Явно собственикът на този дом мисли, че идва краят на света. Има цел арсенал. Затова, ако сте добри и обещаете да не се стреляте в главите, приятелят ми Карл ще ви даде по едно оръжие. Но, ако решите да се правите на смели, говоря на теб и теб, Карл ще трябва да ви пръсне мозъците. И ще го направя. Разбрахме се. Елате с мен в кухнята. Изглежда чисто. Може би си е отишло. Глупавото животинче. Достатъчно умно е да ни спука гумите. Да му привлечем вниманието. Отишло си е. Грешка, приятел. Голяма грешка. Имам лошо предчувствие. Запушете си ушите. Стрелям! Както си мислех, не е само едно. Шегувате се. Колко? 6-7, може би и повече. Не знам. Когато надушат кръв, тук ще стане безплатен бюфет. Никога няма да се измъкнем. По дяволите! Да, по дяволите. Ако не ни бяхте отвлекли, сега щях да съм в топлата килия и да чакам вечерята. Стига сме се обвинявали и това е сериозно. Нямаме храна, скоро ще станем на такава. Очакайте. Някой знае ли дали наблизо има кладенец? Стори ми се, че видях нещо като пещера отзад. Пещера? Още по-добре. Защо? Всички на задната веранда. Да побързаме. Движение. Какво ще кажете? Може би 100 метра. По-скоро 150. Какво сте намислили? Молех се да има кладенец, за да слезем и да достигнем до подземните пещери, които се пресичат тук. Но това е по-добро. Ще ни отведе до тях. Как ще стигнем живи до там? Ами ако акулите ни преследват в пещерите? Първият въпрос не съм сигурен. Вторият, пещерите са от солиден камък. Акулите няма как да го пробият. Имам идея. Защо не останем тук, докато не ни открият? Идеята ти не е добра. Трябва ни друга помощ. Да, забравих. Още една причина да побързаме. Обяснете? Да, професоре. Какво намеквате? Акулите се събират всяка година. Понякога хиляди на площ по-малко от 4 км широчина. Определят ловната си територия, изяждат всичко в нея и си тръгват. Опасявам се, че това, което видяхме преди малко е парти, но липсват хилядите им приятелчета. Това никак не ми харесва. Да, така е. Трябва да измислим начин да стигнем до пещерата. Да. И как точно ще го направим? Акулите се въртят около човешката кръв, нали? Както пчелите около меда. Да им дадем това, което искат. Какво? Ето ги. Намерих риза. Панталони. Ето и тези. Готово.
Елате ми. Добре, готови? Да го направим. Виждате ли нещо? Не, чисто е. Да се надяваме, че ги няма. Кой стреля добре? Не пропускай. Никога не пропускам. Добре, да започваме играта. Как ще разберем кога? О, ще разберем. Спокойно. Няма да позволя да те наранят. Стойте тихо, започваме. Господи, те са 6. Да, намръсната Хари стреля така добре, както и обижда. Приготви се. Родена съм за това. Браво. Да изтискаме палци. Супер! Влизай, влизай! Добра работа. Благодаря. Бързо, тичайте! Хайде, побързайте! Едната идва! Побързайте! Ставай, ставай! Изкълчих си глезена. Идват! Виждам една! Хайде! Хайде, идвайте! Нищо сериозно, оставай. Хайде! Хайде, побързайте! Идват! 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 Тук са! Остана ми само един патрон. Вървете, спасявайте се. Ще му помогна. Не, ще те убият. Отивам. Лоша идея. Ето бе. Джон, не, махни се оттам. Не. Кукло, помогни ми да го вдигна. Как ме нарече? Хайде, вътре. Бързо, бързо. Почакайте. Хайде, бързо. Той се пожертва. Знам. Джон бе добро момче. Напусна ни твърде рано. Ще ми тежи на съвестта. Но той би искал да продължим, затова ме последвайте, да се махаме. Ако се водим по GPS-а на Уилсън, сме много близо до координатите. Наистина ли? Дали да не му се обадим и да му кажем, че отиваме? Не. Защо? Ако го направим, ще изпрати всичките си хора, сякаш преследваме Бони и Клайд. Кои? Какво? Кои са Бони и Клайд? На колко си? 29. И не си чувал за Бони и Клайд? Не, Ами и Ма Баркър? никаква идея. О, Господи. Виж, бял бус, сини ленти. О, да. Виждам го. Къде отиваш? Нетърпелив съм. Успокой се. Ще чакаме те да направят първата стъпка. Но защо ще чакам? Казах ти да се върнеш. Съжалявам. Подай ми бинокъла. Заповядай. Виждаш ли нещо?
Номерът е същият. Хванахме ги. Още не. Още не. Какво? И 4-те им гуми са спукани и нещо странно гори. Погледни и кажи какво мислиш. Странно е, прилича на разкъсана кукла. Така мисля и аз. Какво ще правим? Каквото винаги. Усети ли? Какво е? Да се махаме от тук. Еха, това място е огромно. Да вървим. Дали наистина има изход? Ако няма, ще трябва да намерим тунел до повърхността. Какво ще правим, когато излезем? Тихо. Да. Край на мълчанието. Потрудихме се доста и заслужаваме да знаем къде ни водиш с русокоска. Слушай, кучко, аз измислих плана за бягство. Спасих ви от акулите. Не ме карай да те застрелям точно сега. Извинете. Единственият, който може да стреля от сега нататък, съм аз. И как точно ще стане? Патроните ти свършиха. Вече няма да стреляш. Така. Искам да й върнеш оръжието веднага. Както и да й дадеш всички останали патрони. Мислиш ли, че ще ги дам на психопат като теб? Какво? Оставил си ме беззащитна? Не беше. Имаше мен, Джон, Мишел, професора. И в мен ли не вярвате? Миличка, знам историята ти. Не би стреляла по нищо и никого. Какво беше това? Това са чудовищата. Говорят помежду си като китове. По дяволите. Веднъж да съм съгласен с нея. По-добре е да изчезваме от тук. Говори за себе си. Да, шефе. Оттам идва бриз. Може би наблизо има дупка. Чухте човека, дами? Почакай, шефе. Какво? Благодаря за доверието. Няма защо. Дано не съжалявам. Няма. Професоре, защо е толкова светло? Сякаш стените са осветени отзад. Заради фосфора във варовика излъчва студена светлина. Човек се учи докато е жив. Звучи като течаща вода. Възможно е. Не сме единствените тук. Да, търсили са минерали преди десетилетия, но не са открили нищо. И просто са си оставили нещата? Явно.
Изобщо не ги обвинявам. Това вода ли е? Май е подземна река, която ще ни отведе догоре. Елате насам. Това светлина ли е? Точно така. Може би сме спасени. Определено е път навън, но... Но какво? За да стигнем до нея, ще трябва да нагазим във водата, която е дълбока. Мислите, че приятелите ни може да са отвън и да ни чакат? Съвсем възможно е. Не виждам перки. Няма значение. Може да си покажем носовете и те да доплуват. Какво ще правим? Имаме два варианта. Да се върнем и да изберем друг коридор. Не одобрявам идеята. Няма да стане. Съгласен съм с теб. Не е сигурно, че ще намерим друг изход. Или че ще можем да преминем водата. Да. А другият вариант? Ще изпратим един от нас да нагази във водата. Ясно, разбрах. Един от нас отива и ако не е изяден, ще изчака другите. Не съм казал, че е добър. Никак не ми се играе на акулозавърска рулетка. Водата може да се оттегли, но ние няма да я дочакаме. Значи, тогава може да останем без храна и въздух? Въздух имаме, както и вода. Храна? Имам протеиново блокче. Остана ми само половин желирана лодка. Чакай, може да ни помогнеш? Как? С тик-так? Не мисля, че акулите го обичат. Не, каза лодка. Имаме надуваема. Да, вярно. Да отидем да я вземем. Чакай, вие двете оставате. Наглеждайте водата. Ако видите перка, движение или друго, кажете ни. Не те ли е страх, че ще избягаме? Не. Изобщо. Виждаш ли го? Май си тръгна. Какво беше това? Не знам, но много приличаше на земна акула. Земна акула? Като от онова шоу ли? О, това го помниш? Значи човекът е прав, трябва да съобщим. На кого? Няма да ни повярват. Ще ни вземат за луди или за побъркани. Но ние го видяхме, усетихме го. Значи и избягалите затворнички са го видели. Мислиш, че... Това нещо е съсипало превоза им и ги е приклещило в къщата. Значи, онова горящо чучело е било примамка. Залагам си главата. Значи все още са вътре. Не знам. Покажи геоложките схеми на тази твоя джаджа. Говориш за айпада. Все тая. Виж къде биха могли да се скрият. Хайде. Добре, добре. Според това има вход на пещера на около 200 метра от буса. Това е мястото. Какво? Хвърлили са куклата на вълка и са избягали. Ако са успели, къде биха стигнали? Аз бих използвала пещерата, за да изчезна от онази зона. Не ги преследваме само ние, ами и онова чудовище. Къде ли се е взело? Според мен от ада. Изглежда стабилна, докато онези същества не я сдъвчат. Вероятността е доста голяма, приятелю. Имаме гребла, няма да бъркаме във водата. Не бих го препоръчал. Да не им се предлагаме на поднос. Вижте, намерих въже. Има много. Браво на Мишел. Донеси го. От голяма помощ ще ни е. И аз така мисля. Готов ли сте да видите слънцето? Нямам търпение. Господи, чуваш ли? Да. Мислиш ли, че... Не знам. Не знам. Не знам. Скъпа, вече официално сме в СОСа. По-спокойно. Ако трябва, ще се спасяваме сами. Но как ще... Успокой се малко. Все още имам добро предчувствие. Може да е стар, но полицаят знае какво върши. Да носи права.
Стига, Шанън. Не се предавай. Почти успяхме. Оставете ме. Вече не ми се живее. Погледни ме. Знам, че не си го искала, но сме тук. Трябва да се постараем. Онзи младеж се пожертва заради теб. Не би искал да го предадеш. Както и аз. Същото важи и за мен. Извърши си очите и се стегни. Съжалявам. Всичко е наред, не се тревожи. Всички сме екип. Ще говоря с директора за случая ти. Ами, аз какво? Няма ли милост за мен? И за теб ще се застъпя. Не виждам перки. Да рискуваме? Предпочитам да изчакам лодката. Да, но мислиш ли, че ще се върнат? Ей, вие двете! Най-после, помислих, че сте ни зарязали. Къде е професорът? Не успя. Чухме изстрели. Какво стана? Казах, не успя. Добре, какво ще правим сега? Слушайте ме, тръгвам първи. Ако мина безопасно, ще завържа лодката с въжето и ще ви издърпам. С това нещо? Чудесна идея. Мишел, помогни ми. Добре. Сега зави наляво. Сигурен ли си? Да, така ми показва. Има един вход за пещерата на около километър от тук. Добре тогава. Ти се оглеждай за акулите. Защо ми припомни? Да не би да беше забравил? Ако нещо се обърка, разчитам на вас, момичета. Ще ви пазим гърба. Късмет. Успя. Казах ти, че е опитен. Направи го. Добре. Издърпайте лодката и идвайте две по две. Добре. Дърпайте. Хайде, дами. Ще се видим от другата страна. Готова? Какво е това? Не знам. Продължавай да гребеш. Господи. Не, успокой се. Господи. Не се страхувай. Хайде, можеш. Добре.
Виждам го. Ето го! Давай, давай, давай! Греба! Господи! Хайде, ела! Почти стигнахме. Успяхме! Успяхме! Готово! Хайде, дърпайте! Хайде, скъпа, да се махаме от тук. Зад теб съм. Хайде. Пазете се! Шанан! Миличка! Да се махаме от тук. Подай ръка. Предполагам, че си го искаш. Мислех си, колко е жалко, че всички умряха. Остана само трупа на Шанан. Другите са изядени от чудовищата. Това прави идентифицирането им невъзможно. Най-много ми е мъчно за жената, чието дете я чака. Момчето ти има нужда от майка си. Затова ще се обърна и ще потърся помощ. А ако видя отново акула, ще я погледна в окото и ще й кажа да се разкара. Бих се с Мишел Акила. Благодаря. Добре ли сте? Затворничките? Сам съм. Знаете ли какво става? Да. Добре дошли в Шеркансас. По дяволите!
Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Татяна Захова, Ева Демирева, Любомир Младенов, Илиян Пенев. Преводач Моника Спасова. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиалинк.